Почнал съм новините. Вице-премьерът и министър на външните работи Екатерина Захариева заминава за Брюксел за участие в 35-тото заседание на съвместната парламентарна асамблея на групата страни от Африка, Карибите и Тихоокеанският басейн и Европейския съюз. Членовете на Европейският парламент и техните колеги от националните парламенти на трите държави ще обсъдят теми като миграцията, демографския растеж, борбата с ксенофобията, расизма и дискриминацията. Парламентарната асамблея Африка, Карибите и Тихоокеанският басейн Европейски съюз е една от трите съвместни институции, създадена в рамките на споразумението за партньорство. В края на май тази година вицепремьерът Захариева беше в Ломе, столицата на Тоганската република. Тя ръководеше делегацията на Европейския съюз, на съвместният министерски съвет на Европейския съюз и страните от Африка, Карибите и Тихоокеанския басейн. В рамките на съвета министрите обсъдиха отношенията между Евросъюза и страните от Африка. Какво ще става днес в парламента у нас? БСП внася вот на недоверие срещу правителството. Мотивите на столетницата са, че управляващите не се справят с политиките в сектор сигурност. Според левицата, органите за сигурност не успяват да гарантират правата на гражданите, като примери за това посочват извършените напоследък тежки криминални престъпления. Конкретните случаи, които визират от БСП, са бягството на двамата затворници от Централния Софийски затвор, битовата престъпност в Угърчин, както и авиокатастрофата с военният хеликоптер Ми-17 край Пловдив. От своя страна, от ГЕРБ заявиха, че опозицията не предлага алтернатива, а проблемите следва да се решават спокойно, без да се подлага на риск цялата система. Вторият човек в ГЕРБ, Цветан Цветанов, посочи, че БСП нямат сериозни аргументи, стоящи зад искания вот на недоверие. Депутатите ще гласуват и предсрочното освобождаване на управителя на Националната здравноосигурителна каса Камен Плочев. Миналият четвъртък парламентарната комисия по здравеопазване гласува оставката на Плочев с 11 гласа за и 7 против. Причината, заради която шефът на НЗОК подаде молба за оттегляне, бе дългото му отсъствие по болест и невъзможност да се върне на работа заради необходимо лечение. Народните избраници ще гласуват и на второ четене промените в закона за МВР. Те вече бяха приети на първо през май. Една от промените, които са предвидени, е облекчаване на процедурите за преместване на служителите от една в друга структура в самата система на МВР. А Народното събрание на Македония предстои да гласува проекто закона за ратифициране на договора за името с Гърция. Правителството на Зоран Заев има мнозинство от 62 гласа в 120 местният законодателен орган, така че не се очакват пречки пред одобрението на стратегическия документ. След това договорът ще бъде изпратен на президента Георги Иванов, който обаче, знаете, заплаши, че няма да го разпише. Парламентът на Македония ще гласува днес проекто закона за ратифициране на договора с Гърция за името. Във вторник той бе одобрен от Комисията по европейски въпроси на законодателният орган. Очаква се депутатите да не срещнат трудности при одобрението, тъй като коалицията на Зоран Заев разполага с мнозинство от 62 депутати в 120 местното народно събрание. Външният министър на Македония Никола Димитров мотивира нуждата от бързо ратифициране на документа с това, че на 25 и 26 юни предстои среща на външните министри, а на 28 юни е срещата на върха на Европейския съюз. А от ратификацията на документа зависи дали Македония ще получи дата за започване на преговори за членство с общността. Да прифатиме дека сите си я сакаме, нашата Македония, и сите сакаме да успееме, сите сакаме да си го зачуваме идентитетот, сите сакаме да ги отвориме вратите за нашата иднина, заради идните генерации, без разлика што може би различно гледаме. След гласуването, Външно министерство на Македония ще уведоми Гърция за процедурата, която от своя страна трябва да информира Съвета на Европейския съюз, че подкрепя започване на преговори за членство на Македония в Съюза. След вота в Народното събрание, договорът ще бъде изпратен на президента Георги Иванов, който в 7-дневен срок трябва да се произнесе по него. Той вече заплаши, че няма да го разпише. Договорът между Македония и Гърция предвижда бившата Югославска република да се нарича Република Северна Македония, като името е за всеобща употреба на принципа Ерга Омнес. Договорът между двете съседни страни бе подписан от външните министри Димитров и Кодзиас в неделя в село Псарадес от гръцката страна на Преспанското езеро.
Друго от света, европейските предложения за спасяването на споразумението за иранската ядрена програма от 2015 година след изтеглянето на Съединените щати не са задоволителни за Техеран. Това е заявил ръководителят на иранската организация за атомна енергия Али Акбар Салехи. Всички страни ще загубят, ако Иран бъде изолиран от Запада, е предупредил Салехи. Цитиран от Reuters. Салехи е изразил недоволството на Иран по време на среща с генерален секретар на ООН Антонио Гутериш. Трите европейски държави, ангажирани с иранската ядрена сделка, Великобритания, Франция и Германия, се опитват да задържат Ислямската република в рамките на договора след оттеглянето на САЩ. Те обаче не дават гаранции за загубите, които Иран ще понесе от новите икономически санкции на Съединените щати. Предстоят нови преговори, в които ще участват и Русия и Китай, които са постоянни членове на Съвета за сигурност на ООН. Новият италиански премьер Джузепе Конте посреща днес в Рим председателят на Евросъюза Доналд Туск. Това ще са първите официални разговори между двамата евролидери от встъпването в длъжност на Конте. Срещата идва седмица преди срещата на върха на Европейския съюз в Брюксел на 28 и 29 юни. Тя ще е и първа за Конте и се очаква с голям интерес от политическите анализатори. Председателят на общността провежда вече дни наред разговори с държавните ръководители от Евросъюза преди форума на върха идната седмица. В понеделник посети белгийският премьер Шарл Мишел, във вторник проведе дълъг разговор с испанският министър-председател Педро Санчес. Преди разговорите с Санчес, Туск се срещна и с шведският министър-председател Стефан Льовен. Мигрантската политика на Италия се очаква да доминира при разговорите с Конте. Новото правителство в Рим прие твърда линия спрямо идващите в страната чужденци, като най-краен в изказванията си е вътрешният министър Матео Салвини. Оказва се обаче, че две трети от италианските граждани подкрепят подхода на новият министър на вътрешните работи Салвини за решаване на миграционният проблем. Данните са от наскоро проведени социологически проучвания. Подкрепа за забраната кораби с спасени в морето мигранти да влизат в италиански пристанища изразяват 63% от участвалите в допитването. 94% от привържениците на популистската партия Лига поддържат твърдата линия на нейният лидер Салвини. Подкрепа заявяват също 84% от електората на Форца Италия на бившият премьер Силвио Берлускони. 78% от избирателите на 5 звезди, което е коалиционен партньор на Лига, също са настроени негативно към мигрантите. Поддръжниците на предишните управляващи от Демократическата партия са по-отворени към новодошлите. Една трета от тях са против допускането им в Италия. През 2003-та повечето италианци, 64%, са възприемали мигрантите като допълнителен ресурс за развитието на икономиката. Днес обаче половината от италианците са на мнение, че мигрантите са заплаха за сигурността и причиняват ръст на престъпността. Няколко души са пострадали при лека експлозия в станция на метрото в Северен Лондон. Полицията на този етап не смята, че инцидентът има връзка с тероризъм. Причината вероятно е късо съединение. Няколко души са получили обаче медицинска помощ след инцидента в метростанция Саутгейт. Сигналът е подаден в 19 часа местно време. От британската транспортна полиция съобщиха, че няма сериозно пострадали. Според Sky News ранените са петима, трима от които са получили помощ на място, а двама са откарани в болница. Според някои сведения, взривът е станал, когато полицията е разследвала съмнителен пакет. Станцията е затворена и разследването продължава. Какво ще става с цените за ток и парно и с колко ще скочи цената на газа? Всичко това след малко в Европа сутрин. Еленко Бошков ще бъде гост в студиото ни.